Здравейте, дами и господа, аз съм Ахмед. Днеска за асистент съм взел моя приятел Ерко. И това е епизод 3. Сега директно към трека, а след това към разкритието. Моля, избери си тези карти. Така. Вземи го. Тъй. Я ще взема. Избери си една карта. Така, готов съм. Какво да я правя? Ясно. Значи, ей така, отгоре на моята служи своята карта. И 10 карти, ето тази страна. Сега, като мене, разцепи половината от 10 карти и служи от другата страна. Така. Вземи тази карта, служи на тази половинка и след това, по начин, служи. Да, ти вземи моето тесте и аз ще взема твоето. Те своята карта и аз ще търся моята, да видим какво ще се пане. Моята карта. Аз намерих моята карта. И аз се намерих моята. А я служи я тук. Да оставим 10 карта на страни. И сега на 3 да отворим заедно да видим какво сме извали. 1, 2, 3. Ето, дами и господа, как двамата сме извали на едни същи карти. Ако си мислите, че сме разговаряли да знаем коя карта, дълбоко се грешите. Ето и как става така. Ето как става така. Когато асистентът ви избере тестето карта, например той, когато го вдига задължително, ще трябва да погледнете първата карта. В нашия случай осмица с пътия и я запомняте, защото той е в основата на целия фокус. Това тести майче нищо не играе. Той при малко ми разказа фокуса, обаче аз много малко запомних от него. Например, ако си изберете нещо, така, например, той не е задължително да съвпада с неговия. И асистентът ви, например, избира тройка пика и сега отначало карти съвпадат. Когато, ето по този начин, асистентът ви сложи картата, като разцепи, по този начин, като сложите тази карта отгоре, първата карта, която сме запомнили осмица с пътя, идва зад тази карта, която асистентът ви е избрал. Разбрах как се е правило. Най-накрая. Да, тестите по този начин. Ето. Между другото, съжалявам, че толкова късно пак снимаме епизоди, но имахме технически затруднения. Така, ахме да я покажем. Ето, осмица с пътия и предния картата е нашата карта, която е тройка пика. Благодаря, че гледахте и до скоро.